В рамките на изложението Бата Агро, което се проведе традиционно в Стара Загора, Titan Machinery България впечатли зърнопроизводителите с най-съвременните и технологични решения в сферата на растителната защита, представяйки най-новите модели самоходни пръскачки на престижния бранд Agrifac. Специално за събитието на щанда на Titan Machinery беше и търговският директор за Европа на Agrifac Арнаут де Боер, който сподели: това, което наблюдаваме през последните години, е, че фермерите стават все по-големи и увеличават площите, които обработват. За тях е много важно да развиват устойчиво земеделие, което е свързано с това да намалят обемите на използваните препарати. Именно в тази област ние сме много успешни и решенията на Agrifac са именно в посока на прецизност, икономии на препарати и ефективност за големи площи. По време на изложението Бата Агро на щанда на Titan Machinery присъства и друг специален гост – Виктор Ончика, търговски мениджър на Agrifac за България и Румъния. Имаме 3 серии самоходни пръскачки – Кондор с 4000 и 5000 литра резервоар, Вангард, която е нова серия с 6000 литров резервоар и 2 метра клиренс, както и серията големи пръскачки Endurance с 8000 литров резервоар. Решенията на Agrifac покриват всички нужди в зърнопроизводството, както за пръскане с хербициди преди почвообработката, така и за растителна защита и подхранване на слети култури, а благодарение на високия просвет до 2 метра, пръскачките са подходящи за пръскане на слънчоглед, царевица и рапица в напреднали фази на растеж. Вече е на лице новата система 3S с камери и сензори, която е върхова технологична иновация, работеща с изкуствен интелект. Вече имаме продадена една такава машина в България, а сега сме в процес на доставка на още една за клиент на Titan Machinery. Това е доказателство, че българските зърнопроизводители са отворени към иновациите и последните технологични решения в този бранш. Камерите в новата система 3S на Agrifac сканират всеки метър от площа, като в реално време софтуерът преценява на база данните от снимките как машината да пръска с цел постигане на оптимално качество. За фермерите тази нова технология означава, че когато се работи с тотални хербициди, пръскачката ще пръска само директно върху плевелите, без да се изразходват излишни количества препарат в свободните от плевели площи. Това води до икономии, но има и важен екологичен ефект. Друга важна технология, на която бе акцентирано от Виктор Ончика, бе патентованата от Agrifac система HTA, която чрез компресор осигурява адаптивно пръскане под налягане през всяка дюза, без значение на климатичните условия и наличието на вятър навън. Това подпомага постигането на прецизно пръскане и увеличаване на времевия диапазон, което други марки на пазара не могат да постигнат. Ако имаме ветровити условия, операторът в машината може лесно да настрои размерът на капките, които излизат през дюзите, така че да се постигне ефективно пръскане дори в трудни условия. Освен това, при пръскане по време на залез, например, са налице изпарения, които влияят негативно, но тези настройки за избор на дифузно или по-едро пръскане позволяват запазване на ефективността. С представянето на новите модели самоходни пръскачки Agrifac, Titan Machinery България потвърди репутацията си като лидер в иновативните и високотехнологични решения за зърнопроизводството в България.